Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, днес е ден 5 от раздаването на тази видеокарта. Ако има хора, които все още не знаят как да се запишат, начинът е следния. Първо, трябва да си свалите мобилната игра Dice Dreams от линка долу в описанието, която е напълно безплатна. Второ, да сте абонирани за канала ми и трето, да коментирате това видео. Победителят ще бъде изтеглен на 1 юни. А сега да видим какво ще открием днес в TikTok. Ето това устройство на вашите екрани, вече ще можем да помирисваме игрите, What? Които играем. Ако засече грамотевици и дъжд, изпуска аромат на дъжд. Или хайде, на озон. Ако пък засече стрелба, ще изпусне мирис на барут. Това е знам, много ще яко ще за някакъв симулатор. Хорър игра с много клане. За сега има само 2-3 аромата, но производителите обещават още. Представям си цял ден, ако пукаш някакви игри, на какво ще мирише стаят. Ето така отврат, ще направо изглеждат първите летящи коли, които може би ще видим още тази година за Олимпиадата. Дали? Да, знам. И аз си представях някаква антигравитация, но са повече като дронове за пренос на хора. Ще ви покажа и как китайци се опитват да направят изкуствено слънце. Но... Изкуствено слънце. Китайците ще погубят света. Сигурен съм. Фуй да ми е примера женгадо клейт. Тела пред. Скотей мах нада, са изкотава си, а? Не се смея на това. Фуй да ми е примера женгадо клейт. На здраве. Направо му изкочиха бушоните на бебето. Are you okay? Здравейте, аз съм Словчо и от днес ще ви покажете маска. Как да печелите момиче. Първи съвет, за да печелите момиче, купете и роза или подарете букет цветя. Здравей, любов моя, и виж какво ти купих, роза. За тебе, любов моя. О, не. О, Славчо, благодаря ти много за розата. Много хубава, наистина. Втори съвет, ако искате да впечатлите момиче, кажете ѝ някой комплимент от типа на колко си готина или колко си красива и така нататък. Е, любов моя, колко си красива. Ама те, още не са гаджите, о, любов моя! О, мерси, Славчо, колко хубав комплимент! Трети съвет, ако искате да впечатлите момиче или да се ожените за това момиче, просто пътнете на колене и кажете, ще се ожениш за мен, любов моя? Любов моя, ще се ожениш за мен? Моля те, отговори ми за да, ще се ожениш ли за мен? О, не. О, да, Словчо, ще се оженя за теб. Ами това беше видеото как да впечатли момиче. Ако искате и вие да впечатлите момиче, използвайте един от моите 3 съвета как да го направите. И ако ви харесало това видео, искам да счупите лайк бутона, да се абонирате за канала ми, да ме последвате в Instagram, линка долу в описанието. Чао! Здравейте, аз съм Словчо и... А значи, по-статичен финал не съм виждал. Време е да видим и най-важното в това видео. Коментарите. Рис Уорд. Славчо Елита. Рис from Ohio. Без да искам се влюбих в Славчо. О, Славчо колко не. Красива си като слънцето направо. Не мога да те гледам. Това е 10 от 10. Път ми гръмна с чалгата, която направи ти гипс. Я какво имаме тук? Чалга, коренно различен стил. Бързо вратълко. Айде! Коя песен ще се падне? Ще Иванна на Меди. Когато чух тази песен, още казвах на Меди, Меди, и всички ми се подиграваха. С риски вие да ми се подигравате. Накрая ще си поставя цели 3 тежки задачи. Ами да започваме. Стилът, който ще правим Меди е на Лил Нас. Нека да видим сега и какво темпо ще работим. Ау. Падна ни се линия 148, легендарна забавна. Чайният инструмент, който задължително трябва да използваме е мандолина. Шамо морят. Пробвам да направя кънтри трап, нещо подобно на песента Old Town Road на Lil Nas. Китарата изсвирвам... Това ще бъде доста интересно. У Ableton Live има супер яка функция за конвертиране на аудио в MIDI. От тук лесно мога да избера инструмент, с който да бъде изсвирена мелодията. Добавям 808 бас, който кравите сами се дуят. Това не си го представям. Ритъм на барабани, които да плашат гарваните от полето царевицата. Допълвам се звик на изгубен в къща гориста вече нещо е по-добре. Ако можеше дивана да говори, щеше ли лъжите ти да повтори, че не мога тази вечер да
остана. И сама си лягаш, докато ме няма. Ако можеш и дивана да ми каже, нямаше да си. Много по-добро от оригинала. Да го питам как е с новото ти гадже, колко бързо ме смени. 10 от 10. Отново. Мале, бак ти резачката. И после кажи на госпожата защо нямаш домашно. Мишката го изяде. Ей, ай, човек те среща, пов. Стой. Оп. Ела малко, ела. Нещо стара. А бабката отсреща, не знае какво случва. По-бързо. Къде си мисля, че отиваш, а? На турнир съм по шахмат. Уху! Лъжи след лъжи. Отиваш да изневеряваш на приятеля си. О! На приятеля си? И уния 20 лева не си ги изгубил всъщност. Ами... Соколов ги взе. Оу, той го казва истини. Чудиш, откъде знам. Чакайте, това? Откъде знае? Аз съм AI 62-ро ниво. Да, и? Мислиш, че съм луд? Никой път. Никой път. Да, знам това. А сега ще се изпуснеш по голяма нужда в твоите шорти. Няма как да знам. Хубаво. Така, стига бе. Очакай. С Богом. Върни се, имам други въпроси. Отлетя. Мамка му, изпусна го. Неочакван край обаче. Това бебе да се удави ли иска? What the fuck? Защо беше в кофата? Въй, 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 май си прави студена баня. Ice bath. Ама иска пак вътре. Моля ви, кажете, че не съм само аз. Всеки път, като си бърша ръцете с мокра кърпа, идва момента, в който си викам, а, ма как ще я изхвърля, тя още не е достатъчно употребена. Я да изчистя всичко, което виждам пред себе си. То може да няма нужда, ама не. Даже накрая и маратонките ще си почистя. Вече съм спокойна, кърпичката е мръсна, хвърлям я. Моля ви, кажете, че не съм само аз. Така всеки е. Път, като си бърша ръцете с... Мило, ще обърнеш ли с лице към мен? Не, забрави, аз чесам. Ми да, ма, ти си яла боб. Какво да направя? Ай! Ванка, съболезнования. Оф, гледал си цял ден TikTok и си лягаш да спиш. Чик-шак-шок! нямаше чик-шак-шок. Тук съм ме успокоява. Чакай, че си спуснах парите. Къв ролек само! Въй, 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 въй! Кърти! Кво да даде? Здрасти, хора! Дойдох ми да купувам стари акуматори, желязо! Ако имате, дайте! Реклама! И ние да спечелим, и вие да спечелите! Най-добрата фирма! Маринови! Имате ли, имате ли? Дайте, дайте! Най-добрата цена! Тука! Ние сме от Петко Каравелово! Айде! Дай ма, тъмче. Цялата махала разбра. Здрасти, хора! Ама клиенти май няма. Да... Аз съм майката и мисля, че е момиче. Ти не си ли малка? Аз съм бащата и мисля, че е Мили Китич. Аз съм Лелята и мисля, че е курва като майка си. Аз съм съседа и мисля, че ще от мен. Мисля, че ще от съседа. Аз съм другата Леля. Мисля, че момче, знам какво, няма да кажа. Семейни драми. Аз съм дядото, мисля, че ще е грозова ракия, мазна. Оре. Аз съм чучето и мисля, че ще е букукът баща си. Аз съм майката и мисля, че... Това всички си го казаха букуци. Ама видеото е брутално. Не може да се свали сандалките. Колко сладко. Това е Вучи. Той надушва хора, които нямат пари. Ау! Лошо, лошо. Надуши ме. Пов, сестра ти поиска 30 лева да си купи нещо. Нещото. Ами сестра ти е старала акула. Кога да кажа? Кво е това?
Нещо романтично. Бре, бре, бре. Малко по-късно ти обаче. Когато Штъркил е забил къде да му стави, пропусна Дубай, пропусна Нью Йорк. Ех, сука, улюлин. Бля, давай! Пичът, който слуша само старият Криско. Дали бе? Ау. Да. Скъсали брат, нали знаеш какво мислих за нея? Тя е кучка, брат, иска голямата кошница. Кво ти става, брат? Кво ти става, кво ти става? И аз си викам, моля те да пробваме още веднъж, обаче тя, брат. Бе, убелисимо, кво става, брат? Къде си, бе? Маймуна! Братлене, мога да гледам така, они отряд ти някаква почивка. Много си се сдухал. Да, също ще в Италия другата седмица. Охо! В Италия ме учиха да чукам елегантно. Как си знаеш? Кво сте учили, бе, брат? Кога последно беше с момиче? Не, брат. Това е песен на Криско. Старе Криско. Той не е бил. Да, сетих се, предполагам. Обичам почивни. Млъкни! Добре, бе, добре, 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 спирам. Изневи го тежко. Наби го, ма! Аз като видя, че мама бие брат ми. Наби го, тос! Губи го, бой, ма! Наби го, ма! Премиум туалет, ма! Тя нещо почва да се чупи тази туалетна обаче. Добре. What the fuck? Къде си ти за бога? В Инстаграм. Целувка на ръката. Реалност. Цункай ма. Цункай ма да пак. Какво? Да направя клип. Ръката. Вижте го, какво е сладко. Когато решиш да си продадеш нещата в OLX. Част 2. Да се поиступаш? Ао, да. Здравейте, едно колело продавате, видях. Да, на колелото съм, аз съм, да. Абе, само да въпитам, с гумите ли върви колелото? Не. Е, ти без крака вървиш ли, бе? На? Вървиш ли без крака? Ай, чао! Е, поне да си съм кросанчета. Тя пак ще му звънат. Само тапунгерия. Ай, е отново. Следващия. Ало да! Добър ден. Здравейте, аз се обаждам за телевизора. Да, телевизора, да. Продавам. А 40 инча ли е? Само да питам. Да, 40 инча. А защо ти имаме един шкаф тук, ама не знам дали ще влезе. Ама ти, Лепка, нямаш ли у вас, бе? Тъпъгълник смотан. Ай, чао! Да отида да му го сложа и телевизора, ако иска да му го поставя телевизора. Най-добре, да. Следващия е такъв малумник смотан. Повече няма да продам нищо. Айде, да се помолим. Даже се прекръсти. За дрелката са. Да, за дрелката. Ами, само да питам, много е хубава, цената коментира ли са? Ами, ти още не си е видял, искаш да коментирам цената ли, бе? Снимката във Фейсбука може да коментирам, във Фейсбука снимката. Айде. Баняц мъз. Толкова беше от бизнеса с продаването на неща. Literally. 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 Я Аллах. Literally. Literally. Езикът ми, когато literally говоря английски. Literally. Literally. Пича, накрая му стана смешно. Очаквах да кажа друго, де, но добре, че не го направи. Обръщам се наляво, ягоди. А, така. Обръщам се надясно, ягоди. Гледам назад, ягоди. Гледам напред, ягоди. Къде да се обърнем, само ягоди гледам. Еми, изпратете го на ваш приятел, който ще ходи да бере ягоди тая година. Цайте, един ми маха с ръка да спирам. Пита, защо не си стрелял на полицайта? Но аз се помислих, че ми прави здрасти и продължих да карам. Карам след 10 секунди, виждам полицайте. Кара и след 10 секунди гледа буркани зад него. Абе човек, аз уж съм в Германия, в Берлин, ама ти всички са от Варна, човек. Как така, бе? Ей, то с камион е от Варна. Олер, майко. Ей, то си от Варна, оня там е от Варна. Нали? Той си от София. Той е някакъв пришалец. Абе, човек, аз слушам. Виж какво? Не плащаш найем. Не си плащаш храната. Тук си безплатно. Гледам те, разхождам те.
Сега от тебе искам. Като те захапе. Първо да задържиш адекватно. Не. Може ли? И второ, бъди сладка. Бъди сладка, повече хора да видят, за да влязат в профила и да видят клипа с гивауея. И някой да спечели парфюм. Разбираш ли? Дай ми лапа сега. Не емоциона, лапа ми дай. Няма. Здравей, имаме сделка. Да, така. Виж какво. Ама в началото как тръгна на контра? 2, 3, 4, 5. Парите не купват щастие. 1, 2, 3, 4, 5. Не знам, само аз и моята майка ли сме така, ама като излезем някъде навън и тя види момче на моята възраст, веднага цвети, цвети, виж, виж, все едно ще го купуваме това момче. Гледай, гледай. Не знам, само аз и моята майка ли сме така. Че баща ти ако го види. Ни пипа, антифриз да ни пипа, свещи да ни гори. Аха. Амин. До сервиза да ни ходи, гуми да ни съпукат. Ще отиде се някога. Амин. Като гледам 2,8 наборе. Искаш ли да ми видиш отдолу котенцето? Сега ще го покажа. Моля? А ти искаш да ти покажа котарака, да не се оплашиш? Мяу! Вещър! Ариво, брат, айде! Излизаш с този приятел, който винаги знае пътя. Какво ставаш, ходим ли? Да, бе, ще ходим само на последна локация. Къде отиват? Чакай. Кво правиш, бе? Какви локации, бе, брат? Да не ходим за пътя. Той знае България да изуз, бе! Не сме ходили, бе? Да, бе, ама... Такова, смисъл, пътя го знам, бе. Няма да се присняваш, знам пътя. Ходил съм много пъти, съм ходил там. Кога е, брат, ти казваш, че не съм ходил? Ходил съм, е, ходил. Знам го пътя. Няма смисъл от такива локации, сега да губим време. Давай, ага, направо да тръгваме. Да губят време. И какво викаш, ти добре си? Да, бе, добре съм, брат. Ама такова трябва да видиш. Брат. О, айде! Абе, пропуснал пивката е, брат. И стърва пряката. Абе. Абе. Знаеш ли на къде е Карлуш? Като че ли не се сещам къде беше това. Какво ти става, бе? Нали казваш, че знаеш къде е? Не, пътя го знам, ама никога... Хвърла към Истанбул! Не знам, не знам що. Абе, пише 30 минути път, ние пътуваме вече от 2 часа, бе, брат. Кво? Още малко е, брат. Нещо? Той не проблем? Остана, бе. Някъде и там се падаше, май. Как май, бе, брат? Трябва, е, там не, даже се вижда. Локация вече, абе, не, брат, трябва да видя къде локации, сме, брат. Само бъркат хората, бе, човек. Знаеш колко пъти съм се губил заради тези локации? Моля да... Махни ги, няма смисъл от тези глупости, бе, брат. Добре, бе, добре, бе, щом казваш. Още малко стане. Але, сега се стъмни, нали? Е, още е светло. Ай, брат, кво е това място, е? Кво става, бе, брат? Я виж, бе, брат. Той се вива на някъде, наистина. Брат, нали ти знаеш къде отиваме, бе? Брат, пътували сме 2 часа в обратна посока. Абе, как, бе, брат? Абе... Кво ти става, бе, брат? Не е тук, бе. Не е, бе, брат. Не сме ли тука, бе, брат? Я виж хубаво. Погледи, провери, подсигури. Брат, ние се изгубихме, бе. Нали ти каза, бе, брат? Изгубихме се, бе, брат! Брат, звъни на нашите. Звъни на нашите, бързо звъни на нашите, моля. Мале, какво ще прави? Пича се разсра. Боже, бе, брат. Аре, бе, брат, аре. Аре, бе, аре. Аз на където и да тръгна, винаги предварително включвам навигацията, не за да видя пътя, а да видя дали някъде не е станало някое происшествие и да вися 3 часа в задръстване. Щото последните няколко пъти като пътувам, винаги имам този късмет да попада на катастрофа. А има и друг път, нали, по който да мина. Пъф! Аз четейки любимата ми книга. Ехехехехе! Добре, добре. Бая дебела книжка. Тия дет имат Opel си казват, нямаш ли Opel, нямаш нищо за скрап. Тия дет имат BMW си казват, BMW-то си е BMW, ама друго си е Golf. Сигара, какво? Ще влизаме ли втори час? Не, не, ще бегам. Аре се чупи да пушим за училището, бро. Втори клас след училище. Маля, дано майка не види. Как може все още да спиш? Братле, завиждам ти. Аз се будя, когато на съседите ми телефонът им звънне и е без звук. Чувам вибрацията, като са си го оставили на някоя маса или нещо такова. А въпреки, че стените са адски дебели и много тихо се чува, но аз го чувам. Оф, излизаш навън. Абе, дедо, че излизам. Да. И? Имаш ли пари? Имам си пари, да, но не се притеснявай. Излизай си.
Излизай си, той си има пари. Абе, дедо. Сърдиш ли ми се още? Не, май. Не. Сърдиш ли ми се още? Защо ме цакаш? Аз държа стуза. Оле-ле. Кой раздава предния път? Когато не знаеш как играеш белот. Айде. Играем на Каро. Ти не тръгваш с кос. Значи нямаш. Да се надяваме. Давай. Значи имаш кос. И 50. Нямаш. Аз имам 100. Айде. Целия. 109. 120. 123 за една бройка. Вътре, вътре, вътре. Да си я кажа. Забрал да си я каже, леле. От кога не съм играл бело от вай. Значи аз съм потресен. 2-годишния ми син си е хванал гадже в яслото. Ко? Така да е, той си ми си е хванал гадже, не го знам какво разбира. Става сутринта и вместо да каже, мама, къде си, да се зарадва, той ми казва, мамо, Кати, къде е? Кова ти е Кати, бе, мамо, приятелка ли? Не, мама, гадже. Гадже му била. What the fuck? Значи 9 месеца носих близнаците, качих 26 кг, бях запреличала на свиня по Коледа горе-долу, около Коледа. И накрая, вместо да ми каже колко много ме обича, пита за Кати. Та, това е положението. Значи аз съм потресен. Рип. Махни си очилата, те видя без очила, бе. Не искам, ще ми се смееш. Човек, познаваме се от толкова много години. Защо смяташ, че бих направил такова нещо? Никога не бих ти се присмял за нещо такова. Сега ще умре от смях. Ама разбира се. Забелязали сте вънка колко е гадна графика той човек? Гледай. Няма никакъв HDR, няма нищо. Това сега в момента не мога да ми кажа, че е повече от 60 FPS. Даже и 60 FPS няма. Нали? На монитора всичко ми изглежда по-хубаво. Трябва апдейтът, не знам, само в България ли сме на стария пач. Ама всичко е много гадно. Да има супер много лак. Кът мина през пешеходната пътека, колата минава и чак след това ме пуска да минава. Не знам, супер гадно. Това е много добро. Сте вънка? Габи, защо си намръщена днес, мамо? Детето не е в настроение. Имало лични проблеми. Защо? Що не можеш всеки ден да съм усмихната. Проблеми ли имаш? Какво се случва? Да, мои лични проблеми. Ти имаш лични проблеми? Ми да. Това ти обяснявам. Не е твоя работа. Да ти имам проблемите. Защо? Хората казват, че като се облечеш в черно, привличаш слънцето. А какво става, ако си черен и си се облякал в черно? Изгареш? Хората добре, казват, добре, че... добре. Волейбол. Ари бе, пешо, брат, една топка не му е файн, жилчине. Как стои кученцето? Ари бе, пешо! Ари бе, пешо, брат, една... Въй добре, че не го оцелиха, милото. Той каза, ток, найми, телевизия, интернет, кабелна вода, заеми. Уау! А така, да ви честито! И кой каза? Ами хора, до тук ще приключвам с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, изчупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао! И до утре!